Имаме едни хубави травмирани пръстчета. Ако вашето дете е с такива набраздявания, напречни по нокътната пластина, спешно проверете обувката дали не е станала вече малка. Сега ще проверим и ние. Взимаме обувката, вадим стелката и не е нужно даже да поставяме на стъпалото. Когато погледнем стелката, ние виждаме къде е било това травмирано пръстче. Петичката не е стъпвала до края на стелката, а малко по-напред, тъй като самата обувка не може да бъде затегната и стъпалото на детето ходи напред-назад в обувката. Това травмиране в обувката нарушава работата на коренчето на ноката. Така се образуват напръчните бръзди върху нокътната пластина. Проверявайте на 3 седмици обувките, сандалките на децата, къде са техните пръстчета в стелката.